Нестандартната нова политическа коалиция между НФСБ и ВОЛЯ предизвика създаването на нестандартни интимни колажи между лидерите на двете партии Валери Симеонов и Веселин Марешки. Сега ще ви покажем въпросните колажи, които ни изпратиха наши зрители. На някои от тях се вижда огромна любов между Симеонов и Марешки. Не само в политиката, а и в интимния им живот. Междувременно наш зрител ни изпрати снимка, в която пише, че в аптеките на Марешки не се дават лекарства с намаление, ако въпросният клиент не се подпише и не даде ЕГН-то си в подписката на ВОЛЯ и НФСБ за регистрацията им за изборите. Ако това се докаже, тези две партии трябва да бъдат санкционирани, защото това е незаконна практика.